драги старозагорци, кметя бе, кметя. Голям мазен, както се казва, голям мазен към циганите. Остави ги цяла зима безнаказано да си секат дърветата. Общо, всичко на всичко, прехвалената фирма, дето да пази общинските гори, дето беше на ел, че дето с полицията координация, че мординация, най-вече имаше мординация и за целият отоплителен сезон около 30 каруци. И забележете, на тези 30 каруци не са конфискувани конете. Само 30 каруци с дърва са конфискували. А всъщност, цялото превозно средство трябва да се конфискува. И циганина го боли за коня. Другата каруца ще си я скове само от следващите дърва, които отсече. Та не го боли за коня. Обаче и кмета го боли. Кметя го боли, т.е. кметя да го нарека така по-народному. Та кметя го боли, кметя. Кметя го боли за изборите. Нали е в ръководството на ГЕРБ? И сега идват евроизбори, циганските гласове са важни. Ху, циганските важни, важни, ма иска и български. И тук пак го боли, че направи една среща. Една измислена среща е тъй да се отчете. И медиите, на които плаща, така да го отразят, да кажат, ето среща, продължаваме да работим. Кво работите, пичове? 30 каруци и то само каруците конфискувани. 30-те коня къде са? Или може би... Место така, един път конфискуваш каруцата на един циганин, следващия път пак на същия циганин следващата каруца. Ако му вземеш коня, той повече няма да може, няма с какво да пренася дървата. 1000 лева струва един кон. Но кметя и тъй, и тъй, нали? Ай сега да видим какво е направил на тая среща. Бях там, той кметя зато и не дойде, защото разбра, гласът на Стара Загора, телевизия Алфа, ТВ7. Ще има доста медии, които не го долюбват чак толкова много. И възира кметя, пусна Мануил Манев, един общински съветник от ГЕРБ, ще да кажа един измислен общински съветник, ма няма в листата на ГЕРБ общинския съвет. Та с така, ето се е нафантазирал. Пусна Мануил Манев, пусна някакъв негов подчинен на кметя. И да видим сега. Тази среща беше предизвикана от група Фейсбук. И кмета пожела да се срещнем и да създаде това изявление. И да се изнесат някои неща, които до момента са свършени и това, което предстои да се прави, тъй като въпрос с незаконната сеч в този район продължава много години наред. И ние се опитваме все пак да поне да спрем и да започне да се правят само положителни неща там. Значи, чисто институционално господин Валерий Иванов е изключително прав сигурно като професионалист и срещата на професионалистите имаше този оттенък да решат и да изгладят между себе си професионална координация, идеи и така нататък. Но на тази среща присъстваха и граждани, т.е. представители на гражданите, присъстваха и общински съветници. Фирмата спира празни каруци или хваща крайни дърва, обажда се на полицията. Полицията идва, реагира. Гражданите виждат, че отиват каруците, обаждат се на телефон или 112 или някъде другаде и най-често го слагат в интернет, във Фейсбук. Дежурни по Фейсбук никой не поддържа за това. Трябва да се изгради един кризисен щаб, действащ, постоянно действащ кризисен щаб с представители на всички тия организации. За да може координацията, според мен, трябва да бъде много по-добра. Господин Манев, зададах конкретен въпрос, въпрос, не съм получил отговор, говорите общи фрази, глупости, извинявам се, че така казвам, това са глупости и общи фрази. Конкретният ми въпрос беше, какво всъщност сте свършили, защото според мен нищо не сте свършили, просто 10 каруци хранати. 13 са само от януари до 30 март.
И добре, извинявам се, не 10-13. Сега, да ни хвърлим и квалификации, което не е много приятно. А 18 са от септември до края на декември. За това нещо се прави справка и се прави доклади от фирмата. Трябва да се прави нещо в крайна сметка вреда. Ние се обискувани. Вижте сега, Проблема не е там. Трудно ще. Сега да. Аз като човек, който съм качил снимки за този проблем и по моя инициатива и със съдействие на кмета направил тази среща, Янко Янко се казвам, администратор на Фейсбук. Да, от бариковите хора. Искам да кажа, че тази гора се сече със съдействието на горско стопанство. Това открихме. Те издават разрешителни на циганите да влизат вътре с каруци и да секат. След като Трия Сот си върши чудесно работата, тъй като кмета е наел тази фирма за това, те се справят много добре с тази работа. Залавят каруци. Ама ти не прекъснато прекъсваш хората. Залавят каруци. Ето, отговарям в момента на въпроса, ако и чакаш малко. Получаваме обиди, получаваме какво ли не от някакъв човек, който е дошъл тук и се е взел за село. По признание на началника на полицията е заловен полицай, който е разрешавал срещу 15 лева на каруца, за който съм оплащане. В момента се води съдебно производство срещу този полицай. Кога стана ясно? Днес на среща стана ясно. Кога стана полицай? Полицай, да. Който е взимал пари да пуска втора, от началника на втора района. Не, той е казал тази информация. Заловен е полицай, на който са плащани, който е трябвало да пази гората, а на него са плащани пари да пуска по 15 лева на каруца. Такова признание вчера видяхме от цигани, които хванахме в гората при правенето на видеорепортаж, които признаха също нещо, че срещу 15 лева на каруца никой не ги притеснява и на същото горе им слагат марки на место, което пак е видно от доклада на 3SOT, че хваната каруца е с разрешително от същия ден. Как така хващаме каруца в 11 часа сутринта и тя има разрешително от същия ден и вече е насякла дървата и е свършила работата? Как става толкова бързо в това горско предположение, че доколкото разбрах господин Ярославов, ако не обърка името, не знае даже къде се намира Красивирия? Значи в горското стопанство Стара Загора има такава практика, която е от известно време, във връзка с това да се даде някакъв удушник на това желание да се ходи и да се правят нарушения в горския фонд. Тези нарушения, които са направени до този момент, следва малко или много да бъдат територията да бъде почистена и да бъде обхваната от тая територия, да има по-приличен вид. В тая връзка там остават след нарушенията пъни, които са с височина 70-80 см и те трябва да бъдат почистени. В тая връзка в два аспекта. Веднъж като начин да бъде почистена площа, тъй като Караси Врия се води парк, и отделно малко като социална такава, като социална насоченост, тези, които искат законно да добият дърва по този ред, да, значи те подават заявление в горското стопанство с данните, които имат адрес, имена и така нататък, за тях се води регистър. Те не могат повторно да влизат да секат, само веднъж могат да направят това и то под ръководството на наши служители, които са заедно с тях.